Привет от мен. В това в клипче ще покажа на кратичко незабавно изпълняема функция в JavaScript. Тя се отличава с това, че разбира се изпълнява незабавно. И ако искате да вкарвате в тази функция външни променливи, трябва да са декларирани преди самата функция, защото иначе няма да могат да бъдат ползвани. Така, сега създаваме си име на самата променлива, което ще бъде var myKiko, примерно, е равно на. За да бъде незабавно изпълняема, си пишем в скобички function. Тук вътре си слагаме два параметра на функцията. Тук завършваме незабавно изпълняемата функция. Тук си отваряме тялото на самата функция. И в самото тяло си правим една променлива, която ще носи името var result. И си правим една проверка. Ако A е по-голямо от B, тогава присвояваме на result следните стойности. Едно текстово съобщение. Съобщение A е по-голямо от B и стойността на A е, и тук си слагаме променливата A. Иначе, ако това условие не е изпълнено, на резултат присвояваме а по-малко B и стойността на B е така. И сега вече връщаме стойността на резулт. Така. Сега, понеже това е незабавно изпълняема функция, в края на функцията тук можем да си опишем стойностите, които ще взимат A и B. В случая ще са 2 и 3. Така. И последното нещо, което остана да направим, мисля, че всичко е наред. Всичко е наред. Така. Console.log да си изведем, разбира се, myKiko. Така. И вече сме готови. Текстово съобщение A е по-малко от B, което е така. 2 е по-малко от 3 и стойността на B е 3. Това е, което исках да ви покажа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!